ли в канала ми. Днес ще водя колата на реглашна приемница. Да, ама не. Ще го направя сам. Може би сте запознати някой от вас от интернет как става. Други може да са запознати. Значи, какво ви трябва? Първо изправяйте вулана. На око, разбира се. Влизате вътре и на око трябва да изправите вулана, да е чисто прав. После какво правите? Да не ми видите нови. Виждате ли? За какво става дума? Взимате куниц и го опъвате. Извинявайте за вокуците. Все пак е гараж. Опъвате го, като гледате, да е равно на задното коляло, да задната джанта да е на едно. Сега ще ви покажа. Виждате ли нещо или нещо не показва? Шублер, рулетка, линейка, всичко става. Тук е добре. Тук не е добре. Виждате ли? Коригирате да е съосно с задната джанта. Да правите го еднакво това, с много зор и въртение на въжето напред-назад. Ето, съвсем леко го допира. Трябва да няма вятър, допира го съвсем леко. Допира го съвсем леко. Може би съвсем малко иска. Това желязо, на него съм вързал въженство. Да не ви показвам тук визирите. Ето така, пак ще пробваме. Докато го наместите. Да не ви губя времето. Така. Виждате ли нещо? Бута го леко. Мисля, че е добре. Така, просто започва от левия край, обаче аз съм го направил и сега направо ви показвам дясния край. Гледате, тук трябва да е еднакво. Пак. Прямо задните колела трябва да е. Така, тук е равно. Може би малко разлика има, той толкова е в границите на допустимото, не е проблем. Тук е направено. Значи съм готов. Отвивате гайката, малко е трудно, обаче не е невъзможно. Пръскате с вода 40. Пръскате с вода 40 и чакате. Малко. Мисля, че е добре. Малко има разлика, обаче. Едва му го докосва. Все пак и отзад не е абсолютно право. Пак се разминава с някоя десетка, той толкова не може да го измерите. Бях скептичен относно този метод, обаче. Обаче хора, които са го правили, казват, че като отидат на с лазър да им го направят, резултатите били абсолютно точно. Абсолютно точно е така. Нищо не виждате. Гледате едно въже при цялото време. Така. Добре, перфектна е. Така, ако не е перфектна, се ушкате отдолу, и ето. Може по България, но няма да присняваме. Отвивайте тази гайка. Сложих тази скоба, защото ми страх да не се отвие. Отвивате гайката и въртите уста, виждате къде съм го штракал с клещите.
и върчите, в моя случай, отвивах. Нормална е разбояга. И коригирате. Аз го коригирах вчера. Днес само ви показвам. Беше много. Навъртях 2-3 оборота. Дали и повече не беше. И отвъртате. Ако не може да го отвъртите. Забравих се приказката. Ако не може да го отвиете, той е болт. Както казах, се развива така. Ключа, като го сложите така, отвивате така. И хващате... И хващате това, което е към гумата. Хващате го, виждате как е квадратно леко. Хващате го с някакъв куч на контра и аз го допрях до някъде. Не се мъча. И свалих гумата, защото не може да го отвия от начало. И като сложих куча така, отдолу подпрях с друг крик и започна да джигам и гайка да се отви. Обаче бях дал на това нещо, което ви казах, дето е малко четвъртото, го бях контрирал. И ако не може да го отвиете, така става. С крика. С крика. И така. Вместо да давате пари, резултатът е същия. Трябва да е съосно с задната гума. И предната го правите точно като задната. От другия край също. Да ви спестя пари. Показах ви как се опъва въжието. Гледайте да е съосно на задната гума. Гледайте да е на нивото на средата на чантата. Да минава въжието. Измервате добре да е право с задната джанта. И коригирате предната от болта и уста. Сега няма да ви покажа точно как да въртите уста. Това е... Разбираемо как става. Отвивате гайката, казах ви, с обикновена разбая. Както е така. Само джигнах с крик аз, да свалих гумата. Изкарах... отвих гайката и пак сложих джантата и така е. И после почнах да ми измервам с отвита гайка. И легнах отдолу и въртях тази ос с такъв ключ, който захапва. И си го намествате да е едно камено с задните и сте готови. Това е. Чао от мен за сега.